участници, а точно да си задаваме въпроса защо така се държим. Да, но сега аз искам да ви предложа следващото видео. Това е с двама колеги на Дарко и на Башо, Стоян Младенов и Мартина Тодорова, които ще ни поканят на едно представление. И също така, така ще дискутираме по повод на това видео една много интересна тема. Често и дискутираме за изневярата. Ще ми е интересно да чуем мнението на Алекс и Башо по този въпрос. Супер! Намираме се в фоайето на Малоградски театър зад канала. Сега сме тук, за да си поговорим за постановката Неделя вечер с режисьор Бина Харалампиева, драматург Захари Карабашлиев. Вие участвате... Това е съвременна българска пиеса, както казахте, от Захари Карабашлиев. Така, която засяга абсолютно актуални проблеми на днешния среден човек. Така да кажем, една средна класа, нормален човек. В случая става въпрос за хора, които са заминали за Съединените щати и живеят там. Тоест българи, които живеят в щатите и техните психологически, социални и нравствени проблеми. Действието се развива в една вечер. Тя е неделя вечер и така представлението е живо, съвременно и така доста професионално направено. Моята героиня е едно младо момиче студентка, която има разни бушуващи истории, бушуващи събития около нея. Кога зрителите могат да дойдат да гледат Неделя вечер? В Бургас сме на 29 септември, а във Варна на следващия ден, 30 септември. Заповядайте хора от Бургас и Варна, които обичате театъра, да гледате представлението на Малоградски театър зад канала. Много така въпроси поставя за изневярата, предателството, спасение. Изобщо има ли от тези неща и какво всъщност са изневярата и предателството? Изневярата и предателството са човешки неща, които са присъщи на нас хората. Това са аспекти в нашата страна, с които ние живеем с тях, се справяме с тях. Има ли спасение от тях? Трябва ли човек да го търси и къде? Това е нещо, което е човешко, даже твърде човешко. И не мисля, че спасение има от нашите естествени човешки процеси. Това от гледна точка на морала. Тоест, какъв морал имаме ние, хората? Къде са границите на този морал и така. Там е нещо. Това е важното, което... Аз имах предвид просто, че няма как да се избегна от тях във всяка една ситуация на този свят. Най-вероятно не. Разбира се, че в живота всичко се случва, и изневери, и предателства. Ние тук обикновено се разделяме на полярни лагери, когато коментираме тази тема. Гала е на мнение, че изневярата категорично трябва да бъде простена и това е християнско, и това е добре да се прости. Ако си фан... Но аз мисля, че не знам. Аз мисля, че изневярата дори да и простиш, разбира се, че ако намериш тази сили е добре, остава много опустошителна следа в душите. И на мен ми е много интересно да чуя вашето мнение. Аз си мисля, че извинявайте, аз може би ще се присъединя към мнението на Гала, не знам защо, но за мен изневярата не е точната дума предателство. Предателство е една тежка дума. Предателство има между приятели. Според мен. Себе си предателство. Изневярата е нещо, което е причинно-следствена връзка от взаимоотношение между двама човека. Да. Изневярата се случва, когато между двама човека не върват нещата. Или първоначално въобще не са били сложени в, нали, как се казва, в правилната основа. Те може още от самото начало да не са си кликнали, единия да е влязъл на куц крак, както се казва. И никога не знаеш какво точно следва. Ако някога вървят нещата и има изневяра. Могат и да вървят привидно за външни хора. Никога не знаем какво се случва в душичката. Ние хора сме... Като тебе няма нито един човек на планетата Земя. И никой не знае какво се случва като теб. Да. Само на теб вътре в душата ти. Това е вярно. Даже и когато изговаряш тези думи в момента, ние не знаем какво се случва в теб. И дали всъщност това пак не е в отговор на нещо, което ти си преживяла. Тоест ти си смятала, че някъде нещо се е случвало страхотно, изглеждало и в края кажеш, някой ти е измерил. Не знам кой е, ако имало такова нещо. И ти си го приемал като дълбоко предателство. Но истината, че трябва да го простим, според мен. Аз съм склонна. Боли, да, боли, естествено. До изневяра не винаги се стига само заради нещо, което не върви. Има двойки, в които наистина много добре вървят нещата. Страшно добре. Обаче момента, в който се появи нещо различно. Изкушението и те изважда от навика.
разбирам те, какво искаш да кажеш. Фазански естери. Малко лещата да хапна. Да, разбирам те. И от така гледна точка, наистина, почти съм склонен да мисля, че няма човек на тази земя, който да не изневерява или да не... Казва Робър Де Ниро, нали казва Робър Де Ниро, покажи ми най-красивата жена и веднага ще покажа на някой, който му е писнал да бъде с нея. Точно така. Да не се пащам и да не нараняваме. За това си мисля, че човек може да се изкуши и за това си мисля, че би трябвало да можем да прощаваме изневяра. Ако става въпрос за изневяра, аз също не слагам знак на равенство между изневярата и предателството, защото няма да ме заболи толкова, че половинката ми... Добре, че не ме гледа в момента. Така, дали? Ще направи нещо физически. Не, има предаване и той. Така че ще направи нещо физически, ще се случи някъде. Пази Боже, нали, дано не се случва, но няма да ме заболи толкова от това. Отколкото ако разбера и чуя неща, които е казал за мен някъде, неща, които са срещу мен като жена, като човек, като качества, като стойност, която аз си мисля, че имам. Упляшва твоята рохлия, например. Ето такива неща. Който е безгрешен, да свърли камък. Да, но аз съм била в такава ситуация и може би трябваше първа да започна с това. Истината е, че наистина не сме безгрешни, но сме разумни същества и ако след това разгледаш като наблюдател причината, каква е била причината да се стигне до тук? Искаш ли да работиш с този човек за напред, да имате бъдеще? Виждате ли се, ако е двустранно, защото никога не е виновен само единия човек? Тогава според мен това нещо е излечимо и може да има хубав край. Но ако едната страна гледа в различна посока, няма как ти самостоятелна единица да направиш двойка. Юлката не е съгласен, видях, но... Да. Предателство си е, нали, Юлка? А, не. Не би казал предателство, защото има различни видове изневяра. Има изневяра, понякога нещата са окей, и пак има изневери. Това е физическата изневяра. Да. Има и други неща. Нещата може да са прекрасни, обаче в един момент на един може да му е толкова скучно от прекрасни неща, че просто иска да отиде някъде другаде. Говорихме си за кака футболиста, който жена му се развежда, а той е перфектен от всякъде. Само да кажа едно изречение на тази тема. Грехът е в мисълта, дали тялото ще го последва. Просто случайно. Има да пинтерте пиеса. Никой не знае какво точно се случва. А сега е време за реклами. Точно така, Елена Атанасова идва след малко и тя много актьори днес събрахме. В студиото ни с Бети ще си говори. Баничка.